Стигне малко настроението с едни хубави кадри от съблекалнята на Черно море, където убедена съм пък партито, както и Младен каза, най-вероятно ще продължава, поне до следващия матч. Даже доста кротко ми изглежда, честно казано. Може би място няма достатъчно, не знам и аз. Но изключително щастливи, разбира се. Напълно заслужени му спечелили 64-то издание на Варненското дерби в елита. Може би